Така, Деяния на апостолите, третата глава. И сега ще четеме. Значи, вижте, апостол Павел казва на Тимотей да набляга на прочитането. Значи, трябва да знаем, че прочитането на Библията е важно, защото понякога ние проповедниците така обичаме да проповядваме, че почти не прочитаме Библията. А прочитането е важно. Деяния на апостолите, третата глава. Един ден, когато Петър и Йоан отиваха в храма в 9-я час, т.е. 3 часа след обед, на еврейски 9-я, на български 3 след обед, часът на молитвата. Имали са си час на молитвата? Слава на Бога! И са ходили в храма да се молят. Някои носеха един човек куц от рождението си. Слагаха го всеки ден при тъй наречените красни врата на храма да проси милостиня от онези, които влизаха в храма. Той като видя Петър и Йоан, когато щяха да влязат в храма, попроси да му се даде милостиня, т.е. пари. Човек е свикнал цял живот пари да иска, защото не може да се движи. От рождение е куц. Има такива, примерно, или са изпуснати като малки на земята и са им счупени краката, или при раждането нещо се е случило, неправилно раждане, и нещо е станало на краката, са се извадили от хълбоци или нещо друго, счупени и така нататък, може изобщо дефектни да са били. И този човек е свикнал да проси пари, защото това е начинът, по който да се издържа. Така. Той като видя Петър и Йоан, които щяха да влязат в храма, попроси да му се даде милостиня. А Петър с Йоан се взря в него и рече: погледни ни. Много интересно. Взря се в него и каза: погледни ни. Защо се взира в него? На няколко места се случва това нещо в Библията. Павел като се взря в човека и видя, че има вяра да бъде изцелен, каза му: страни за нозете си. Това е някъде 13-14 глава на Деяния. А тук отново Петър се взря в него и каза: погледни ни. Това означава, че когато ние се молим за хората, за изцеление, е важно те да внимават на това, което казваме и на това, което правим. А ако човек е с раздвоено внимание, може нищо да не получи. Погледни ни. Трябва да внимаваш в това, което се говори, и да внимаваш в това, което се прави. Погледни ни. И той внимаваше на тях, като очакваше да получи нещо от тях. Значи този човек очаква да получи пари от тях и внимава на тях. Но Петър каза: сребро и злато аз нямам, но каквото имам, това ти давам. В името на Исус Христос Назаряния, стани и ходи. Значи Петър му казва: ти очаква сребро и злато, но аз това нямам. И няма да мога ти го дам. Тогава този човек вече знае, че не може да получи пари от Петър и от Йоан. Тогава той започва да очаква нещо друго. Какво е това другото, което ще получи? И той му казва: в името на Исус Христос Назарянина. Забележете какво име. Исус Христос от Назарет. Пълно име. Така. Стани и ходи. Това, което имам, това ти давам. Какво има той? Има вяра, има името на Исус и има силата на Святия Дух. В името на Исус Христос от Назарет, стани и ходи. И като го хвана за дясната ръка, дигна го. Това е действие на вяра.
и на часа или в момента. Нозете и глезените му добиха сила. И той като скочи, изправи се и проходи. И влезе с тях в храма, та ходеше, изкачаше и славеше Бога. Ето вижте какво донесе слава на Бога. Интересно е обаче този момент, как стана така, че когато го хвана за ръката и каза в името на Исус, стани и ходи, по какъв начин нозете му и глезените му добиха сила? Ще приемете сила, като дойде върху вас Святия Дух. Нали? И ще бъдете свидетели. Не просто ще приказвате. Ето това е едно свидетелство. Те са свидетели на това, което Бог прави. Не Христос, който е бил, но Христос, който е бил и който е и който ще бъде. Да бъдем свидетели на Него и на Неговата сила. Всеки ден и всякога. И така. Стих 9. И всички люди го видяха да ходи да слави Бога и познаха го, че беше същия, който седеше за милостиня при красната порта на храма, и изпълниха се с очудване и удивление за това, което беше станало с него. Очудване и удивление. Чудеса, знамения и велики дела. Да, чудеса, знамения и велики дела. Слава на Бога. Така, и понеже изцеления куц човек се държеше за Петър и Йоан, то всички люди смаяни се стекоха при тях в тъй наречения Соломонов трем. А Петър, като го видя това, проговори на людите: Израелтяни, защо се чудите за този човек? И свинете, че и от време на време чай. Забелязвам, че някои хора са недоволни от това, но имам нужда. Надявам се да ме извините. Така. Защо се чудите за този човек, казва? Или защо се взирате в нас, като че от своя сила или благочестие сме го направили да ходи? Той казва, защо се чудите, казва, за този човек? И защо се взирате в нас, служителите, като че ли ние имаме някаква сила своя, или имаме някакво свое благочестие, за да го направим да ходи? Виждате, че говори Павел за хора, които имат вид на благочестие, но са отречени от силата му. Значи благочестието има сила със себе си. И тук казва своя сила и свое благочестие. Чрез тях, като че ли сме направили този човек да ходи. Бог Аврамов, Исаков и Яков, Бог на бащите ни, прослави служителя си Исус, когато вие предадохте я да го видя този 13 стих, извинете само за момент. 13 стих искам да го погледна. Ето го, точно това. Това е ново нещо, което забелязвам. Отново забелязвам изменение на писанието. Забележете в цариградския превод, аз съм сигурен, че и в православната Библия, така само, че мими тя оттатъка някъде православната Библия, да. Ето, просто вече усещам ги къде са нещата. Тук казва в цариградския превод: Бог Аврамов, Исаков и Яков, Бог на отците наши, прослави сина си своего Исуса. Това е цариградски превод, 1871 година. Най-добрият православен превод. Сина своего Исуса, своя син Исус. А вижте, другия превод, от коя 40 някоя година, той казва: прослави служителя си Исус. Значи има разлика между Божий син и Божий служител. Много Божии служители има, но само един е Божият син. Ние ставаме Божии синове благодарение на Божия син. И ние сме Божии синове в Божия син. Така че много е важно. Ние не се спасяваме, защото Исус е Божий служител, а защото Исус е Божий син. И вижте как тук, значи, отново хванах още един
момент, който е в Деяния на апостолите, 3 глава, 13 стих. Благодаря ти, Господи, за това 1940 година има някои неща, които вече са били променени. Добре. Прослави сина си Исуса, когато вие предадохте и от когото се отрекохте пред Пилат, когато той беше решил да го пусне. Но вие се отрекохте от святия и праведния и като поискахте да ви се пусне един убиец, убихте началника на живота. Убихте началника на живота. Ето едно от имената на Исус, началника на живота. Слава на Тебе, Исус! Но Бог го възкреси от мъртвите, за което ние сме свидетели. И сега вижте този 16 стих е много важен. И на основание на вяра в името му, неговото име укрепи този, когото гледате и познавате. Да, тази вяра, която е чрез него, му даде пред всички вас това съвършено здраве. На основание на вяра в неговото име, неговото име укрепи или даде сила на този, когото гледате и познавате. Да, тази вяра, която е чрез него, му даде пред всички вас това съвършено здраве. Този стих е много важен. Забележете. Вярата идва от един източник. И източника е Бог Отец. Бог Отец е източника на вярата. Вярата идва при нас чрез Исус Христос. Той е пътят, по който вярата идва. Значи, той не само е пътят, по който ние отиваме при Отец, той е пътят, по който вярата идва при нас. Исус Христос. Трябва обаче да не забравяме, че Исус е Словото Божие. Тоест, вярата идва чрез Исус, но тя идва чрез Божието Слово също, чрез писаното Слово. Вярата идва от Отца, чрез Исус Христос, чрез Божието Слово. Както казва Библията, вярата идва от слушане. Нали? Добре, и слушането от Божието Слово. Вярата първо идва към нас, ние не я измисляме, ние не я изработваме, ние не си внушаваме. Вярата идва от Отца. Отца е този, който ни дава вярата. Тя идва чрез Исус Христос, чрез Неговото Слово в нашите сърца. И когато тази вяра е в нас, тази вяра в какво е? Тази вяра е в име. В име. Тази вяра е в име. Тази вяра е в името на Исус Христос от Назарет. Значи вярата не е вяра в вярата, не е вяра в мене, не е вяра в това колко съм ново създан или нещо друго. Вярата е в това, което Той е. Вярата е в Неговото име. Вярата не е в мен, вярата е в Него. Вярата идва чрез Него и вярата отива към Него. Значи вярата, казва тук, е в Неговото име. Вярата, която е в Неговото име, на основание на вяра в името му, Неговото име укрепява или дава сила на хората. Неговото име изцелява хората. Обаче, чрез вяра в името му. Тоест, когато ние използваме името на Исус Христос, е много важно това име да се използва с вяра. То не е просто приказка, не е просто мантра, а името на Исус трябва да бъде използвано с вяра. На основание на вяра в името му, той беше изцелен. Той придоби сила. Вярата идва от Бога, вярата идва чрез Христос и Словото, и вярата отива към Неговото име. Обект на вярата е Исус Христос и Неговото име. На основание на вяра в Неговото име, хората получават изцеление. Това е много важно.
На основание на съмнение в името хората не получават изцеление. На основание на неверие в името му хората не получават изцеление. Аз това ви казвам, че в Марк 16 глава аз вярвам, че текстът е такъв. И тези знамения, това е 17 стих, и тези знамения ще придружават повярвалите в моето име. Точка. Тези знамения ще придружават повярвалите в моето име. Тоест знаменията придружават повярвалите, и то даже не само повярвалите, а вярващите в моето име. Тези знамения ще придружават вярващите в моето име. Знаменията придружават онези, които вярват в името на Господа Исуса. Не в какво да е, а в Неговото име. А какво представлява Неговото име? Неговото име представлява Той самият. Неговото име представлява Неговия характер, представлява Неговата същност, представлява Неговите дела. Неговото име е Той самият. Така че, когато ние вярваме в Неговото име, ние вярваме в Него. И не случайно в Йоан 14:12 се казва: истина, истина ви казвам, който вярва в мене, ще върши моите дела. Който вярва в мене. Вярата не е в мен, вярата не е в теб, вярата е в Него. Нашата вяра, адреса на нашата вяра, насоката на нашата вяра е Христос. Насоката на нашата вяра е Неговото име. Който вярва в мене, казва Христос, ще върши моите дела. Който се съмнява в мене, няма да може да върши моите дела. Той не го казва, но то се подразбира. Затова, приятели, тези знамения ще придружават вярвалите в Неговото име. И какво ще бъде? Бесове ще изгонват, нови езици ще говорят, змии ще хващат, така нататък. На болни ще полагат ръце и те ще оздравяват. И ето виждате тук, апостол Петър демонстрира. Това е едно удивително нещо. Разбирате ли, всеки може да отиде и да каже: злато и сребро аз нямам да ти дам, но това, което имаш, ще ти дам, нали? Всеки може да каже това нещо и да го хване за ръката. Обаче не всеки, като се помоли така, нозете на човек ще добият сила. Не всеки може да се помоли така и да призове така името на Исус Христос, че наистина Исус Христос да присъства на това място и да докосне човека на това място. Това е удивителното. Думите всеки може да ги каже, но силата не всеки може да освободи. Защото той, като го хвана за нозете, дигна го и веднага нозете му добиха сила, носе, които, крака, които никога не са ходили. То сигурно бил 40 годишен човек, никога не е ходил. И неговите крака добиват сила. И той започва да тича, да скача, да ходи и да слави Господа. Тая сила идва от Бога. Това е силата на Святия Дух. Това не е само приказка. Това не са само думи. Ето, виждате ли какво липсва днес? Колко много липсва? И той казва: Петър, ние сме го направили със свое благочестие, със своя сила това нещо. Но Христос, когато вие разнахте, началника на живота, Бог го възкреси от мъртвите, ние сме свидетели за това, и в Неговото име правим тези неща. И вярваме в Неговото име, и Неговото име, чрез тази вяра, направи този човек да ходи. Но интересното е, че този човек, не знаеме колко вяра е имал, защото той просто е очаквал нещо. Той е очаквал да получи нещо. Той е очаквал, но вярата е била в самият апостол Петър, когато се е молил. Той е очаквал това да стане. Той е вярвал, че това ще стане. А човека е бил в позиция на очакване. И когато ние се молиме за вас, когато изговаряме Словото върху вас, очаквайте Господ да направи нещо. Много е важно отношението на очакване. Този човек, както е очаквал преди да получи злато или сребро, да получи пари,
Той човек по същия начин е очаквал нещо друго да получи, което Петър има да му даде. Той е бил в очакване, като просяк да получи нещо. И понякога ние трябва да бъдем в позиция като просяци, да очакваш, защото днес не е много модерно си просяк. Обаче забележете, че в Библията просяците много неща получават. Слепия Вертимей също беше просяк и той получи. Ние може да не искаме да бъдем просяци, обаче истината е, че просяците получават. Ето този човек, той очакваше нещо да получи. Той стои и чака да получи нещо и наистина получи. Защото очакваше да го получи. Алелуя, 17 стих. И сега, братя, аз знаеш, че вие, както и началниците ви, сторихте това от незнание, казва Петър. Но Бог по този начин изпълни това, което беше предизвестил чрез устата на всичките пророци, че Неговия Христос ще пострада. Затова покайте се и обърнете се, за да се заличат греховете ви, та да дойдат освежителни времена от лицето на Господа. И Той да ви изпрати определения за вас Христа Исуса, когато трябва да приемат небесата до времето, когато ще се възстанови всичко, за което е говорил Бог от века, чрез устата на светите си пророци. Защото Моисей е казал, Господ Бог ще ви въздигне от братята ви пророк, както въздигна мене, не го слушайте във всичко, каквото би ви рекал. Виждате ли, това е от Закони 18 глава и това е пророчество за Христос. Мисиоманите, между другото, го използват това за Мохамед. Обаче това е пророчество за Христос. Така. И всяка душа, която не би послушала този пророк, ще бъде изтребена из людите. И всички пророци от Самуила и насетне Колосина са говорили, че те са известили за тия дни. Вие сте потомци на пророците и наследници на завета, който Бог направи с бащите ви, когато каза на Авраам, в твоето потомство ще се благославят всички земни племена. Ето, това е пророчество за езичниците. В твоето потомство или в твоя потомък Христос ще се благославят всички земни племена, не само за евреите. Бог като възкреси служителя си, нека отново да го видя. Ето отново, 26 стих. Я да си ги запиша аз. Значи, Деяния, 3 глава, 13 стих и 26 стих. Отново, Бог като възкреси сина си Исуса, а тук в 40-та година, като възкреси служителя си, първо до вас го изпрати, за да ви благослови. И да отвръща всеки от злите му дела. От нечестието ви. Добре. Отиваме на 4 глава. И когато още говореха на людите, свещениците и началника на храмовата стража и садокеите надойдоха върху тях. И възмутени, загдето те получаваха людите и проповядваха в името на Исус възкресението на мъртвите. Виждате ли от какво се възмущават хората, свещениците, садокеи, фарисеи и така нататък? Възмущават се, че се проповядва името на Исус и възкресението на мъртвите. И те туриха ръце на тях и поставиха ги под стража за следния ден, защото беше вече при вечер. А мнозина от тия, които чуха словото, повярваха. Алелуя! Мнозина от тия, които чуха словото, повярваха. И числото на повярвалите мъже стигна до 5000. Сега, до този момент бяха 3000, станаха 5000. Значи още 2000 са повярвали. Или други 5000 са повярвали. Но предполагам, че 2000 допълнително. Значи вижте за колко бързо време расте църквата в Деяния на апостолите. Не с някакви техники, не с специални стратегии, а просто с Святия Дух и с Божието Слово и с Божията сила. Петър отива, дига го
който си е от рождението, всички го познават и той като проповядва го слушат внимателно. Много интересно да ви споделя нещо. Понеже в България, нали, има един такъв проблем, в момента много се пише, че демони не може да се гонят от вярващи, трябва да се гонят от невярващи. Нали? Такъв проблем. Обаче пък като бях в Австрия, там пък друг проблем. Не може ли пък демоните се гонят от невярващи, трябва да се гонят от вярващи. Защото невярващите, нали, като са невярващи, като изгониш демоните, Исус каза, че те обратно се върнат, ако хората не повярват. Навсякъде различни доктрини, просто. И така с една сестра общувахме по този въпрос и тя каза, нали, каза ми тази доктрина, че не трябва, нали, да се гонят. И аз тогава се сетих, вижте, аз веднага се сещам какво сещам се за Божието Слово. Деяния на апостолите, 8 глава, Филип проповядва какво в Самария Христос. Нали? Филип проповядва Христос в Самария, нали? Той благовества. Хората единодушно слушат, като виждат знамените и чудесата, които върши. Защото казва, нечисти духове с крясък излизаха от мнозина, които ги имаха, и мнозина куци и парализирани бяха изцелени и ходеха. Ето в този случай, например, аз си показах на сестрата и към погледни. Филип проповядва на хора, които никога не са приемали Исус Христос, и по време на самото проповядване им гони демоните и изцелява парализираните. И след това по-нататък ги кръщава във вода. И след това по-нататък идват апостолите и ги кръщават в Святия Дух. Т.е. Господ ги кръщава със Святия Дух. Но, ето виждаш в този случай, че тези хора не бяха още повярвали. Тък му повярват и получават освобождение. Обаче в днешно време в църквите, днешно време това, което преживява църквата, не е така. Защото хората обикновено, когато приемат Христос за свой Спасител и Господ, не са като Филип, нали? Много рядко служителите са като дякон Филип. Дякон Филип проповядва гони демони и изцелява болни. Обаче ние днес не сме като дякон Филип. Нали? Какво правим ние? Ние проповядваме, но не гоним демони. Нали? И какво се получава? Хората не получават освобождението, което им се полага още при повярването да получат. Затова по-късно се налага, като срещнат освободително служение, да получат освобождение. И после на сестрата й показах още един случай. Викам, помниш ли Деяния 16 глава, когато имаше една жена с предсказвателен дух? Тя не беше нито вярваща, нито нищо. Павел се обърна и изгони демон от нея. Удивително. Без дори тя да иска това нещо да стане. Но въпреки всичко, Павел можа да направи това нещо. А тя не е била вярваща. Много интересно. Обаче, това, което аз виждам и това, което събира очите на хората, е когато вадиш примерите от писанието. Защото обикновено хората слушат този пророк, ония пророк, този служител, ония служител, това каза така, ония казал, но не знаят какво казва Словото. Ето сега ще ви споделя за една сестра, която говорихме така до късно за един нейн проблем. И тя спомена така, каза, вика, вярата ми, вика, се събори. Няма вече тая сила да вярвам. И плаче жената, сълзи излизат от очите. Защото казва, аз вярах много. Дойде един пророк, т.е. той не е бил пророк, с освободително служение човека. Моли се за мене, паднах на земята, станах от земята и той ми каза, Господ започва да те отслабва от този момент, да ставаш, защото тя е по-пълничка, да ставаш слаба. Този момент. Вика, аз му повярвах. Не, вика, ти не го правиш, той го прави. И аз, вика, му повярвах. И започнах да разказвам. Нали? И хората почнаха ми се смеят за това нещо. И чаках с години, това нещо не стана, напротив, станах по-дебело. И втория случай каза, слушах, вика, по християнската телевизия, един учител получава Божието Слово. И като го получава Божието Слово, казва, сега, ако ми изпратите, нали, средства, нали, на служението,
Господ ще направи така и така с вас. И тя казва, аз вика се насърчих от това. И всеки изпратих, ама не на неговото, на друго служение изпратих. И очаквах, нали, да стане нещо там, да се сменят някакви прозорци и така нататък. И накрая се оказва, че това, което е очаквало, не се случва. И даже и дигат найма. И просто разочарованието от тия два случая е било силно. И аз тогава и зададох въпроса. И аз искам просто да обърнете внимание на това, брати и сестри, защото аз виждам много сериозен проблем в това. Ако можете това да го чуете, може да ви спаси живота. Това, ако го чуете, ама с вътрешните си уши, с сърцето си, ако го чуеш, може да ти спаси живота, казвам, живота да ти спаси. От сърце ви го казвам. Защото този проблем се сблъсквам с него постоянно, постоянно, постоянно с такъв проблем. Такива християни. Както и във Франция, като бях, съпругата на пастира каза, тук постоянно идват пророци, пророкуват и хората са разочаровани, че не стават нещата. И понеже са разочаровани, че нещата не стават, отпадат от вярата. Има нужда от служения, такива, които да имат реално за себе си. Казано, сторено, речено, сторено, речено, сторено. И аз това и казах. Този човек, който те е освободил, се е молил за освобождението и ти е казал, че Господ започва от момента да те отслабва. Господ ли ти го каза това? Ми, викам, ти вярваш на пророчество без да си го изпитала. Не бива да слагаш вярата си върху пророчество, изговорено от човек. Трябва да разберете, че всяко едно пророчество е второстепенно по отношение на светите писания. Всяко едно пророчество трябва да се съпостави с светите писания и трябва ние да положим вярата си върху писанията. Ако искате да победите дявола, трябва да се хванете за писаното слово. Исус победи в пустинята дявола с писаното слово, като каза, писано е. Той не пророкува на дявола в пустинята, а му цитира словото. Писаното, писано е, писано е, писано е, писано е. Това ще те спаси. Други, тя каза, ма не, ама той вика, не е пророк. Той не е пророк, но той ти е пророкувал. Е, ти си се хванала за пророчеството, а не си се хванала за словото. Виждаш ли? Другия случай, този от телевизора ти е казал, ако пратиш пари, ще стане това и това. Ами представи си, че той го е казал, защото му трябва пари за служението си, поддържа телевизионната програма. Представи си го това нещо. Представи си, че това е бил мотива. И ти си се хванала за това нещо. И представи си, че Бог не го е говорил това слово. Само си го представи. Че човека го е изговорил от сърцето си. И това е вариант. Нали? И тогава ти си се хванал за това слово, но не си се хванал за писанията. И аз искам на всеки един от вас да ви кажа, ако искате здрав духовен живот, да няма падане, трябва да положите на канарата Христос живота си. Както казва 1 Коринтияни 3 глава, 11 стих ли беше? 11. Казва, няма друга основа, освен положената, която е Исус Христос. Няма друга основа. А Исус Христос, помнете, е Словото на Бога. Много е хубаво човек да чака и да ходи тук пророчество, там пророчество, много пророчества. Много е хубаво, много е привлекателно. Но разберете нещо, ако Бог има нещо да ти каже, ще те намери. И ще ти го каже. Но внимавайте да не търсите някой да ви врачува. Това е опасното. Защото мнозина са паднали поради това. Ето както сестрата казва в Франция, и не само в Франция, аз навсякъде го виждам. Вярват хора какво ли не. Защо не изпитвате? Казва се, че пророчества трябва да се изпитват, трябва да се обсъждат. И тогава да се вярват. Нека да се хванем на писанията. Хората ги мързи да четат Библията, да сложат упованието си на Библията, чакат се някой да им каже нещо. Да, има пророчество, има го, Бог ще ти даде, но трябва да не бъде основата на живота ти. Основата на живота трябва да е писаното слово.
Това го запомнете от мене, за да си спасите живота. Така че тук мнозина, които чуха словото, повярваха и числото на повярвалите мъже стигна до 5000. 5000 за няколко дена. И на другия ден се събраха в Ерусалим началниците им, старейшините, книжниците и първосвещеника Анна, Каиафа, Йоан, Александър и всички, които бяха от първосвещеническия род. И като поставиха Петра и Йоанна насред, питаха ги: с каква сила или с кое име извършихте това? С каква сила извършихте това? С каква сила или с кое име? Виждате ли, името е сила. Има сила зад името на Исус. Тогава Петър, изпълнен със Святия Дух, им рече: началници, народни и старейшини, ако не изпитвате днес за едно благодеяние, сторено на немощен човек, чрез какво беше той изцелен, да знаете всички вие и всички Израилеви люди, че чрез името на Исуса Христа Назарянина, когато вие разпнахте, когато Бог възкреси от мъртвите, чрез това име този човек стои пред вас здрав. Ето това е свидетелство. Той е камъкът, който вие зидарите презряхте, който стана глава на ъгъла, и чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име дадено между човеците или открито на човеците, чрез което трябва да се спасим. Този стих е много важен за всеки един от вас, когато ходите да евангелизирате. Деяния на апостолите 4:12. Чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име открито на човеците, чрез което трябва да се спасим. И като казва да се спасим, то означава и да се изцелим и да се освободим. Чрез името на Исус Христос. Но пак помнете, името само по себе си, не като мантра Исус, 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 нали? А името на Исус като вяра в Неговото име. Колкото вяра сложи това име, толкова резултат ще има. Защото вие помните тези 7-те сина на Скева се опитаха да гонят демони, като използваха името на Исус и казаха: в името на Исус, когато Павел проповядва, ви заповядваме вън, и чисти дух като скоши, той каза: чакай, Исуса признавам, няма как. Павел го знам, но вие кои сте? Кои сте вие да използвате това име? И като скочи върху тях, един срещу седем, разкъса им дрехите, преби ги, и те пребити и окъсани се прибраха. Така че използването на името трябва да бъде съпроводено с съответната вяра. Така. А те, като гледаха дързостта на Петър и Йоан и бяха забележили вече, че са неграмотни и неучени човеци. Ето, виждате ли? Примерно, мнозина от нас сме доста по-интелигентни, да го кажем. По-учени, по-интелигентни, защото те са били едни рибари, от Петър и Йоан. Е, да, ама можем ли да направим това, което Петър и Йоан правяха? То не става с интелект тази работа. Те са забелязали, че са неграмотни, неучени човеци, чудеха се и познаха, че са били с Исус. Ето това е важното. Важното е не колко си начетен, не колко си грамотен, а дали си бил с Исус или не си бил с Исус. Защото този, който е с Исус, този, който е с Исус, има вяра в Исус, живее с Исус, ще има резултатите на Исус. Както и те. Неучени, неграмотни хора, но с Исус. И дават резултат. И хората се чудят. 14 стиха. Като видяха изцеления човек, стоящ сред, с тях, нямаха какво да противоречат. Няма какво да се каже, защото фактите говорят. Когато фактите говорят, и фарисеите мълчат. Така. Затова, като им заповядаха да излязат вън от Синедриона, съвещаваха се помежду си, казвайки: какво да сторим на тия човеци? Защото на всички иерусалимски жители е известно, че бележито знамение става чрез тях.
и не можем да го опровергаем. Но за да не се разнася повече между людите, нека ги заплашим да не говорят повече никому това име. Отново името е проблема. Отново Христос е проблемът. Прочие, те ги повикаха, те им заръчаха да не говорят никак, нито да получават в Исусовото име. Да не говориме, и аз ви казвам, идва време, когато на обществено място ще забранат да се говори за Исус и да се проповядва за Исус. Ще започне така, до някъде непременно трябва да е Исус. Защо не бъде и Мохамед, защо не бъде и Кришна, защо не бъде и Буда и така нататък. Разбирате ли го това? Така че имайте в предвид, че атаката към името на Исус не е приключила. Тя сега започва. Ето, докато ние се дърпаме и се караме помежду си, врагът започва да притиска. А Петър и Йоан в отговор им рекоха: право ли е пред Бога да слушаме вас, а не Бога? Разсъдете. Вижте колко простичко го казват. Вижте каква мъдрост. Исус им каза: когато застанете пред тях, не мислете предварително какво ще говорите, защото няма вие да говорите, а духът на Отца ми ще говори чрез вас. Вижте колко просто и мъдро. Казва: право ли е пред Бога да слушаме вас, а не Бога? Разсъдете сами. Защото ние не можем да не говорим това, което сме видели и това, което сме чули. Те са свидетели. А те, като ги заплашиха изново, пуснаха ги, понеже не знаеха какво да... не знаеха как да ги накажат. Поради людите, защото всички славяха Бога за станалото. Защото човека, над когото се извърши това чудо на изцеление, беше на повече от 40 години. Виждате, 40 години този човек слъкат и в един момент изцелен от Божията сила. Слава на Бога! И като ги пуснаха, те дойдоха при своите си, те известиха всичко, що им рекоха главните свещеници и старещините. А тъй като чуха, издигнаха единодушно глас към Бога и рекоха: Владико, ти си Бог, който си направил небето, земята, морето и всичко, що е в тях. Ти чрез Святия Дух говориш чрез устата на слугата ти, баща ни Давида, си рекал. Защо се разяряваха народите и людите намислиха суети? Това трябва да е в Псалм 2. Опорчваха се земните цари и управниците се събираха заедно против Господа и против Неговия помазаник. Виждате ли, политиката, политическите лидери, земните царе, управниците, даже и религиозните лидери, всички се насочват против една личност — Божият помазаник Исус Христос. Виждате ли? Защото Той е помазан да бъде цар на царете. А те искат да бъдат царе. Те всички обичат властта, искат царе. Но Той е царят. Той е царят на царете. Колкото да искат да царуват, без Него не може. Нека, Господи, Ти царувай. Той е царят. Защото наистина Ирод и Понтийски Пилат с езичниците и израилевите люди се събраха в този град против Твоя свят служител Исус, отново грешка, против Твоя свят син, Исус е думата на гръцки език, когато си помазал. Това е 27 стих. Вижте на колко места служител с син е, син със служител е сменено. Просто постепенно в Библията започват се внасят такива думи, които да отслабват Библията. Да се, постепенно, да, ако може да се забрави, че Исус е Божия син. Постепенно, ако може да се забрави силата в кръвта на Исуса. Разбирате ли? Както става въпрос в другия пример там. Сега няма да говоря върху тия пасажи. Така. За да извършат всичко, що Твоята ръка и Твоята воля са определили да стане. И сега, Господи, погледни на техните заплашвани, дай на слугите си да говорят Твоето слово с пълна дързост. Това е молитва.
Докато ти простираш ръката си да изцеляваш и да стават знамения и чудеса, чрез името на твоя свят отново служител вместо син Исус. Това е 40-та година, 1940-та година. Една сестра преписа цялата Библия от 40-та година. Толкова хубаво е направи. Аз толкова съжалявам, че по това време не бях наясно с този въпрос. Ще да я помоля цариградския превод да направи, но доколкото знам, брат Дони го е отпечатал, така че брат Дони от Библията ТВ, ако хора има, които се интересуват от цариградския превод, можете да се обърнете към него. Той мисля, че го е издал. Така, докато ти простираш ръката си да изцеляваш, да стават знамени чудеса чрез името на твоя свят син Исус. И като се помолиха, потресе се мястото, където бяха събрани. Вижте каква молитва. Потресе се мястото, където бяха събрани, и всички се изпълниха, със Святия Дух. Сега това не е кръщение със Святия Дух. Това е допълнително изпълване със Святия Дух. Това, което говори Павел в Ефесяни 5.18. Не се опивайте с вино, следствието на което е разврат. Значи да знаете, че ако пиете, разврата ви чака. Защото го казва Словото. Да. Не се опивайте с вино, следствието на което е разврат, но се изпълвайте със Святия Дух. Ето това се има в предвид. Кръщението със Святия Дух, първото изпълване е един път, но след това ни трябва постоянно да търсим това изпълване, както тук те се изпълниха със Святия Дух и с дързост говориха Божието Слово. А множеството на повярвалите имаше едно сърце, една душа, и нито един от тях не казваше, че нещо от имота му е негово, но всичко им беше общо. Живели са на комуна. И апостолите с голяма сила свидетелстваха за възкресението на Господа Исуса. За възкресението свидетелства. И голяма благодат почиваше над всички тях. Пак и никой от тях не беше в лишение, защото всички, които бяха стопани на ниви или на къщи, продаваха ги и донасяха цената на продаденото и слагаха при нозете на апостолите и раздаваше се на всеки според колкото имаше нужда. Вижте каква благодат е имало. Не само физически, не само духовно, но включително и материално. Но това не е било по плът. Това е било нещо, което Святия Дух го е правил и нещо, което хората наистина са го решавали. Не защото някой им го е наложил, а защото Бог е работил със своята благодат в сърцата им. Така Йосиф, наречен от апостолите Варнава, което значи син на увещание, левит родом киприянин, като имаше земя, продаде и донесе парите да ги сложи пред нозете на апостолите. Обаче вижте и разпределението какво е било. Според нуждата. Така, слава да бъде на Господа. Аз съм много доволен, че можахме две глави от писанията до тук успяхме да прочетеме. Толкова съм доволен. Благодаря ти, Господи. Обаче още малко ще прочета от третата. Някой си човек на име Анания и със жена си Сафира продаде имот и задържа нещо от цената със знанието на жена си и донесе една част и я сложи пред нозете на апостолите. А Петър рече: Анания, защо изпълни на сърцето си да излъжи Святия Дух и да задържиш от цената на нивата? Искам да видите нещо тук. Петър, каква пророческа дарба, какво слово на знание, какво разпознаване? Тук работят няколко дарби, но аз не искам се концентрирам в дарбите. Той видя, че Петър излъга. Той видя, че Сатана е изпълнил сърцето. Петър видя, че Анания е излъгал. Видя, че Сатана е изпълнил сърцето му. Значи, това е разпознаване на духовете. Вижда какъв дух работи. Вижда факта, лъжата. Нали? И казва: ти излъга Святия Дух, а не излъга човек. Така,
Докъдето стоеше непродаден, не беше ли твой? След като е продаден, бяха ли парите в твоя власт? Защо си намислил това нещо в сърцето си? Не си излагал човеци, но Бога. Ето тук това е един пасаж, който показва, че Святия Дух е Бог. Ако някого интересува. Ако ви интересува, нали, спорите със свидетели на Яхова или нещо такова, ето ви го пасажа. Този пасаж се казва първо, че излага Святия Дух и после казва, не си излагал човеци, а си излагал Бога, което показва, че Святия Дух е Бог. Нали виждате? Както 2 Коринтяни, 3 глава, 17 стих, а Господ е Духът и където е Господният Дух, там е свобода, пък показва, че Святия Дух е Господ. Значи това са важни пасажи, за да можете да покажете, че Святия Дух не е просто някаква сила, някакво влияние, но Той е Бог и Господ. И Анания, като слушаше тези думи, падна и издъхна. Виждате каква сила е имало в първата църква, какво присъствие на Святия Дух. Такова присъствие, че някои хора се възкресяват, а други хора умират. И голям страх обзе всички, които чуха това. И по-младите мъже станаха, обвиха го и го изнесаха да го погребат. Какво ще кажете за такъв род служби? Ако ние искаме помазанието на Святия Дух да се усили в църквите, ама знаете ли, че ако се усили помазанието, ще почнат мъртви да възкръснат, а някои живи може да почнат да умират. И как ще го обясним това в обществото? Ако се случи такъв случай? Те хванаха и го погребаха, човек, и няма проблем. Обаче в днешно време не може така на богослужението, просто някой умрял, примерно. Как ще го обясниш това нещо? Нали? Погребаха го. И като се минаха около 3 часа, влезе жена му без да знае за станалото. И Петър я попита: кажи ми, за толкова ли продадохте нивата? Нали? Интересно така. Много е приятно да слушаш чистото слово. Просто четеме словото. Кажи ми, за толкова ли продавахте нивата? Тя рече: за толкова. Петър рече: защо се съгласихте да изкусите Господния Дух? Отново Духа на Бога е тук. Ето нозете на тия, които погребаха мъжа ти, са на вратата и ще изнесат и тебе. Това е пророчество вече. И тя на часа падна до нозете му и издъхна. Сега искам да ви покажа нещо. Какво аз вярвам в тази ситуация? Аз вярвам, не ви карам да го вярвате това нещо. Вярвам, че тези хора, Анания и Сапфира, въпреки всичко са били вярващи в Бога. Обаче са извършили много тежък грях, като са излъгали Святия Дух. И за да не получат вечно наказание, са издъхнали на момента. Получили са наказание в този момент. Сега върху това може много да се спори, но искам да ви кажа, че има вечен съд, има исторически съд. Някои хора получават наказание в момента, тук, за неща, които са направили като това. Обаче аз вярвам в милостта на Бога, специално в този случай, защото въпреки всичко тези хора, вярвам, че са искали да направят нещо за Божието дело. Така. И тя на часа падна, до нозете му издъхна, а момците, като влязоха, намериха я мъртва и изнесоха да я погребаха до мъжа й. И голям страх обзе цялата църква и всички, които чуха това. Но аз съветвам никой да не стига до това положение. Пазете се и внимавайте, защото това, което ви казах току-що, няма никаква гаранция, че е така. Аз ви казвам аз какво вярвам. Но ние нямаме тук в писанията, не се казва нито дали са спасени или не са спасени. Нали? Така че по-добре да не си играеме с Господа, а да бъдем внимателни и верни пред Него. И по-нататък 12 стих казва: и чрез сърцете на апостолите ставаха много знамения и чудеса между людите. Много знамения и чудеса между. И те всички бяха единодушно в Соломоновия трем.
а от другите никой не смееше да се присъедини към тях. Людите обаче ги величаеха. Виждате ли какво било в първата църква? Хората се страхували да дойдат пред тях, защото виждат, че ако някой няма истинска вяра, може да падне мъртъв. А ако някой идва с цел да хитрува, да злепоставя, да лъжи, да клюкарца и други такива неща, ето както тук, нали, може да му се случи нещо, нали виждате? Така че хората се страхували, са стояли надалече и са ги величаяли, защото са виждали, че Господ е с тях. И още по-голямо множество повярвали в Господа мъже и жени се прибавиха. И обърнете внимание думата мъже и жени. Децата не се споменават. Аз за това говоря за специално за водно кръщение, за вяра, за покаяние. Много е важно човека да е стигнал все пак до някаква възраст на зрялост. Защото докато са малки децата, не може да ги разбереш вярват ли, не вярват ли толкова, каква сериозност има вярата. Вижте, мъже и жени се прибавяха. За водното кръщение също. Трябва все пак да поодраснат и тогава да взимат водно кръщение. Съвет. Така, защото даже изнасяха болните по улиците и ги слагаха на постелки на легла, тъй като минаваше Петър, поне сянката му да засегне някого от тях. Поне сянката му. Събираше се още множество от градовете около Йерусалим, да носеха болни, измъчвани от нечисти духове и всички се изцеляваха. Това е Деяние 5 глава 16 стих. Всички се изцеляваха, даже сянката на Петър всички изцеляваше. Разбира се, това не е сянката, е присъствието на Святия Дух. Тогава станаха... Аз обаче ще спра до тук, няма да продължа нататъка, защото стигнахме до 17 стих, защото тогава първосвещеника и всичките застават срещу тях зависти и така нататък, но няма да продължим нататък. До тук две глави и половина прочетохме. Благодаря ти, Святи Боже. Вярвам, че научихме неща. Най-важното от което е силата на името на Исус Христос. Да се научим да вярваме в това име. И с това име да вършим делата на Господа. Бог да ви благослови.